свети ми зелено и аз поемам, нали, обаче на 50-60 метра не се вижда никаква кола. И в един момент с бясна скорост идва той БМВ, профучава покрай мене, аз и там спирам. Вече съм навлязал в кръстовище, спирам да го чакам да мине. А той с бясна скорост покрай мене и продължава нататък. Къде обърна, не го знам. Аз се минах, той като замина, аз се минах и ме настигна на 200 метра малко по-нагоре от кръстовището. Спря пред автобуса, препречи ми пътя, обаче аз набих спирачките и спрях. Почна да блъска по стъклото. Страничното стъкло, направо ще да го щупи. И аз го отворих и само това, дето му казах, че кара с бясна скорост какво иска, почна да му удря. Два пъти ме удари по носа и два пъти по окото. Запали с колата и се тръгна. На мен ми потече кръв. Имах едно момче с мене, който се обади на 112. Аз понеже целият бях в кръв и продължих нагоре към обръщача. Оттам се мъчих да се спра кръвта и да почна работа. И това беше. Сега ще се търсите ли правата? Какво мислите да направите? Ще ги търся и да разберат хората, че по този начин не трябва да съм стъпил. Чувствам никаква вина, защото той идваше с бясна скорост. Бясна скорост. А тук виждате и училище. Ама според вас, вие засягахте ли му пътя или не? Не бе, аз спрях. Аз спрях да го изчакам да мине. А как си обясняваш тогава? Той защо се ядосал? Ами, ядоса, защото кара бясно и аз ако не бях да спра, ще да се блъсне отгоре ми. Никакви пререкания, никакви разправи с пътници. Това ни е единственото, което от сутрин до вечер им говорим на тия хорица. И те като видят автобус спрял, лека кола, на всеки гледат да дадат път, не гледат да не обиждат хората. Това, което ги инструктираме от сутрин до вечер.